Това е Левски. Това е той. Това е българският герой. Бори се до последно за страната. Спаси ни той, апостола на свободата. Той носи сърце на лъв. Във вените му тече силна кръв. Направи много за нас той. Би се като истински герой. Почитаме го за всичко това, което направи за свобода. Следва женска певческа група Клабучка Китка при Народно читалище Крюгер Николов 1922, село Пещера, община Земен. Моля за вашите аплодисменти.